Земя от минало, настояще и бъдеще. На нея се раждаме, на нея умираме, с нея възкръсваме. Земя и човек, човек и земя. Едното дава мъдрост и опора, другото сила и бъдеще. Двете заедно – живот и надежда. Тази земя сътвори нас, хората. Даде ни сърце да я чувстваме, даде ни очи да я виждаме, даде ни ръце да я прегръщаме, даде ни живот да работим за нея. Вийте се, вийте лозници, да се вият кошери, по два, по три на едно, по крушеви клонове, по лозови огради, от два грозда бъчва вино. Добре дошли, скъпи гости! Честит празник, скъпи лозари! Симитлийска община е разположена на територия от 539 квадратни километра в подножието на 4 планини – Рила, Пирин, Малешевска и Влахина, които заедно с река Струма я характеризират като интересна териториална даденост. В 18-те населени места живеят 17 000 жители. Административен, стопански и културен център на общината е град Симитли, важен железопътен и шосеен възел. Симитли възниква през древността край минералните извори на кръстовище на два пътя и река Струм. Природата го е надарила щедро с топли минерални извори, каменни въглища и други полезни изкопаеми. През годините на народната власт бързо се развива и през 1969 година е обявен за град. В общинската икономика приоритетно място заема промишлеността, чийто обем надхвърля 50 милиона лева. Структура определяща е добивната промишленост. Развити са още обувната, шивашката промишленост и металообработване. В общината има благоприятни условия за развитие на селското стопанство. Определящи са тютюнопроизводството, животновъдството, трайните насаждения и зеленчукопроизводство. В социално-икономическия живот важно място заемат търговията и услуги. Резултатите от развитието на икономиката създадаха предпоставки общината да се самофинансира, да се повиши жизненото равнище на населението. В условията на извършващото се преустройство, действието на новата фирмена организация на стопанска дейност и върху основата на научно-техническия прогрес ще се осъществява качествено нов растеж на общинската икономика. Промишлените предприятия обувна фабрика Крупнишка комуна, 1 май и Пирин ще се реконструират и модернизират. Нови мощности се създават с изграждането на предприятие за пластмасови детайли в Симитли и цех на завода за метални конструкции и електронна техника в село Крупник. Ще продължи да се развива предприятие стоманени изделия. Влияние върху общинската икономика и в следващите години ще оказва добивната промишленост с производство на въглища и руда.
Оранжериите в Симитли са създадени през 1959-60 година и са едни от най-старите в България. Те са на площ от 23 декара и в тях се отглеждат 20 декара домати и 3 декара краставици целогодишно. Положителното в работата на нашите оранжерии е това, че първо те са на минерална вода и това поевтинява продукцията. Второ, още преди 10 на години в оранжериите започнахме да
премахваме холандската технология, която направо беше преведена при нас, която е изключително химизирана, с много препарати, с много торове, и започнахме едно лекуване, така да се каже, на почвата. С зелено торене, с естествени торове. Просто наша технология. Това подобри много качеството на продукцията, без да намали добива. Тъкмо обратното. От 8-9 тона от декар, сега ние произвеждаме 12-13 тона от декар само от едната култура, домати, и над 25 тона краставици от декар. От 5 културата отделно. За качеството да не говориме. Доматите ни имат превъзходен вид, много добри вкусови качества. И сортове също са добри, тъй като ги търсим. И тая година изпробваме 4 нови холандски сорта. Оранжериите са ни изключително рентабилни. При числен състав всичко, 35 човека, ние произвеждаме почти половин милион стокова продукция и над 200 хиляди лева печалба. Колектива ни е малък, 35 човека, но ние правим всичко възможно да създадем за него най-добри условия. Заплащането е над 250 лева на месец, средногодишно. Освен това, има много социално-битови придобивки.
Desfratelo
Минно предприятие Пирин е едно от най-старите и многочислени предприятия в бившия Благоевградски окръг. Съществува от 1925 година. В предприятието работят над 3300 души и обединява дейността на 3 подземни и един открит рудник за добив на въглища и 2 кариери за добив на пясък. По-настоящем рудниците разработват Брежанското, Орановското и Балдовското въглищни находища. Едрите въглища от Брежанското находище са предназначени главно за отопление с калоричност около 5000 калории. Те са най-хубавите въглища за отопление, с които разполага нашата страна. А дребните и високопепелните се отправят за ТЕЦ Бобов дол и някои други производства. С лигнитните въглища от рудника в Балдевското находище се задоволяват нуждите на Гоцеделчевския район. Едрите въглища от рудник Ораново с калоричност 2800 калории се доставят на топливата в страната, а дребните се отправят главно за ТЕЦ Бобов дол. От 1944 година мината е увеличила добива на въглища 6 пъти. Сега ежегодно се добиват около 550 000 тона въглища. Основните фондове от 3 милиона през 1944 година нараснаха на над 50 милиона. Рудниците са съоръжени с съветски, чешки, полски и български машини. От много години колектива на мина Пирин не познава на изпълнение на производствените задачи. За опазване живота и здравето на работниците, за охрана на труда, ежегодно се изразходват по над 1 милион лева. От социалните фондове се заделят значителни средства за безплатна храна на всички подземни работници и други работещи при утежнени условия, за поевтиняване на храната, за отдих, за балнево лечение. Мината разполага с над 525 апартамента, 2 общежития и почивна станция в местността Предел. Към профсъюзния дом на културата има кино, музейна сбирка и библиотека. Има добре развита художествена самодейност. Мината е носител на 2 ордена Георги Димитров, червено знаме на труда, многократен носител на преходни червени знамена. С ордени и медали са наградени 2 герои на социалистическия труд, 4 заслужили миньори, 7 орден с Георги Димитров, 17 червено знаме на труда и други. Въпреки прогресивно влошаващите се минно-геоложки условия в подземните рудници и изчерпване на запасите в основния рудник в Брежани, партийното, стопанското и профсъюзното ръководство вижда развитието на въгледобива в предприятието, търси пътища и начини за увеличаване на производството и задържане на неговия обем на сегашното равнище, използвайки всички материални и морални резерви. В изпълнение на стратегията за по-нататъчно развитие на общината, за доизграждане на социалната и инженерна структура на селищата, вниманието е насочено към реконструкция и модернизация на съществуващата и изграждане на нова база за търговия и услуги, отдих и туризъм. Изграждане на нова поликлиника, с която ще се подобри медицинското обслужване на населението. Построяване на пътя Симитли-Сугострел и други.
в съответствие с социално-икономическото развитие на общината се обогатява и духовния живот. С откриването на учебно-производствения комплекс се затваря пълният цикъл на средното образование. Ще продължи да се издига социалната роля на културата. В празничния календар на общината се възраждат стари и се утвърждават нови български празници. Природата ни е надарила щедро. Имаме не само богата и плодородна земя, чудесна природна даденост, но и прекрасни трудови хора. Население, с което се гордеем, с което ще превърнем общината в още по-красива, развита и самоуправляваща се териториална общност. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя тачи и милея. Аз съм българче и расна, ние велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. За първи път Крупник попада в пределите на държавата ни по времето на хан Крум. Крупнишката епископия, начело с Яков I и неговите 3 сина, е била будител на населението от Горна Струма. Крупник е известен и като книжовен център. 15-16 век, заедно с Чипровци и Кратово, изпълнява поръчки за написване на църковни книги. Интересно е това, че в 1577 година крупнишкият епископ Йосаф е искал да подари на подведомственият си манастир едно разкошно Евангелие. То бива написано в Сучава, а обковката е направена в София от софийския майстор Матея. Уникалното е в него това, че в заставките на Евангелието за първи път зверинните мотиви са в движение, което е нещо ново в нашето изкуство. В 1918 и 19 година тук в нашето село се създават обстоятелства и за възникването на партийната ни организация. Първият секретар е избран тогава Михаил Стоянов. Основателите са в началото около 16 души и бързо партията печели симпатиите на хората и бързо се увеличава и нейният членски състав. Първото бойно кръщение
на партията е стачката 19-20 година. Стара гара Крупник става център на стачниците от Горна Джумея или днешния Благоевград до Петрич Кулата. Друг голям успех на партийната нация, това е изборите 22 година, на 14 декември, когато Крупник става комуна. Реакцията не може да търпи това нещо и 23 година бива разтурена комуната и назначена тричленка на ВМРО. Ще настъпи страшната 1925 година. Четите на ВМРО блокират селото и арестуват първите дейци на партията и на Земеделския съюз. Подлагат ги на едно зверско мъчение. 9 души биват заведени през нощта в местността Калуша и там биват избити по най-зверски начин. Обществеността, благодарение на тогавашния кмет Петър Горанов, се поема инициативата и създаването на паметника. И този паметник днес по размери не е кой знае колко тя голям, но той има едно огромно значение, че е единственият, първият в България направен паметник на антифашисти на обществени начала преди 9 септември.
Оти само реколеле либе, първо либе, краката ти криви леле като мотовили, нагата ти тънка леле тънка като сламка. Маро Марие мори, издава дево, издава девойко, твоите църни очи дай ми ги на мен, дай ми ги на мене, твоята равна снага дай ми я на мен, дай ми я на мене. Айде, гледай много. Здраве. Те жив и здраве. Добре. Нека жива, сега съм здраве. Айде. Айде, щастлив ден. Ти ки живиш? Nothing to